Грижа за кожата и косата през лятото. Кожата е най-големият орган в човешкото тяло. Грижите трябва да са постоянни през цялото време на годината, но през летните месеци трябва да сме особено внимателни и постоянни в грижата за кожата. Ето няколко съвета. Използвайте слънцезащитни кремове, които пазят еластичните фибри на кожата и предпазват от UVA и UVB лъчите. Използвайте продукти, които имат минимум SPF 30. Устните също страдат от топлината и слънчевите лъчи. Затова използвайте балсам с висок SPF фактор. Поне два пъти на ден взимайте контрастни душове. Пийте много вода, сокове и освежаващи напитки. През лятото подлагаме косата си на допълнителен стрес. Много слънчеви лъчи, солена морска вода, хлор в басейна. Обикновено полагаме грижи за кожата на лицето си, но много често забравяме, че и косата има нужда от грижа, за да е здрава, лъскава и жива. Как да запазим красивата и бляскава коса? Използвайте гребен с широки зъбци вместо четка. Не решете косата, докато е мокра. Мийте косата по-рядко и задължително използвайте продукти с SPF защита. Сушете косата си на въздух, а не с сешоар и избягвайте използването на маши и преси. Ако сме намокрили косата си в солената вода или в басейна, задължително я измийте с чиста вода. Редовно хидратирайте косата. Пейте много вода. Гледайте здравните съвети по Кот Хелт ТВ, защото здравето е въпрос на знание.